И какво става, хора? Това съм аз, Дани Про. И да, в днешния клип ще направя анбоксинг на Subway. И нека започваме. Отивам и тук мистери боксове. Добре, hoverboard. Това, дето каквото е и да е. Пак hoverboard. 300 коинта. Само hoverboardi. Значи започнах клип и само hoverboard. Добре, на фреш ми се падна. Добре, пак коинта. Не се знае мой и да ударим някакви бая големи пари, защото... Добре, hoverboardi само. 300. Ще имам пък hoverboardi. Извънземното, който вече си има и скин наскоро. Само 300. Добре, 1000 горе да остава. Опрасквам всичките, докато не стане 0. Тъй, че вземете си пуканки, всичко. Защото не знам, този клип може да стане 10-15 минути. Така, да видим. Big Box, 300 коинта. Добре, защо се 300? Дай. Добре, това изобщо не го използвам. И между другото, най-накрая ще си взема ето тази, която е с 6 ключа. И ще си взема от тези силните кутии, които... Да, знаете за кои говоря. Сребърните, може да се каже. Добре, ключ тук. Hoverboard. Извънземно. Така му викат. Окей, 1500 коинта. Горе-долу. Възвърнам 3 кутийки. Не се знае, сега ми дадат малко, но може примерно да ми дадат се усилва, може би с шанса, не знам. Като ми се падат hoverboardi и... Да. Тъй, че ще видим дали ще спечелим герой. Ето този китарата. Мисля да... Ето тук бонус, двойно да го удвоя. Тъй, че... Така, удвоих ги и ми остават само 4 китари. 4 китари жаби. Окей! Обаче ще натисна... Не, оставя. Спечелих Спайк. Да, спечелих Спайк. 500. О! Окей! И... Опа! И тука... 3. Добре. 3. Все пак 3 ключа с 3. И започват отново. Сега продължаваме. Опа. Така. С мистери боксовете. Добре, ключ. 1000. Извънземното. Окей, 1000. О, пак 1000. Добре, 300. 500. 800. Пак 500. Извънземното. Вече съм на половината на извънземното. Сега спечелихме този Спайк китариста. Просто Спайк китариста. Добре, те продължаваме. 800 коинта за фреш.
Тей. 800. Добре, 1500. Пак 1500. 300. Hoverboard. Добре, 300. Унищожил съм само 20 000. Тъй, че... А пък всичките ги отдумквам. Тъй, че може този клип да стане и 20 минути, половин час. Не знам. Ще отвоя, примерно, ако се падне нещо от сорта на 10 000, тогава вече ще го отвоя. Те и 300... Оу! Добре. Това ще ми потрябва. Добре, тук 1500 хавърборди. Мале, колко хавърборди имам? Почти 700. Добре, 500. О, 2500. Мисля да ги отвоя. Знам, че са малко, ама ще ги отвоя. Все пак ги отвоих. Те 500 коинта. 3. Така, продължаваме. 800 коинта. Hoverboard. 3 ховерборда. Китарата. Васко жабата. Сега ховерборд. Добре, само ховерборд. Добре, 500 коинта. Явно до края на този анбоксинг мога да направя сигурно 1000 ховерборда, като гледам. Добре, фреш. На извънземното обаче най-малко дават. Защото, а пък всякато си има и скин. Добре, даваха 5. Тей фреш. Фреш 3. Извънземното 3. Тей фреш. Извънземното. Спайка. Китариста. 1000 коинта. 800. Добре, 300. 500. Добре, няма ли да се падне нещо интересно? Чакаме нещо интересно. Все пак имаме още бая кутийки да отваряме. Спайка. Като гледам ключовете как се движат, може и да има и 2 кутийки от тези. От 6 ключа дето. Тъй, че ако има за напред някакви ключове, ще е добре, значи. Тъй, сега фреш. Добре, ховерборд. 700 вече ховерборда. Фреш. Вече на половината е фреш. Добре, ключ. 500 коинта. 300 коинта. 800. 1500. Тей. Фреша. Микрофон. Микрофон. Добре. Тей. На половината, даже повече от половината вече извънземното. Тъй, че... Добре, 500 коинта, просто ми върнаха парите, коинчетата. Добре, фреш. Пак фреш. Добре, ключ, окей. Ето и за спайка. Сега не се падат много на спайка. Китариста. Фреш. Мъни.
коинчета. Тъй... Добре. 300. Пак 300. 800. Добре. Нещо интересно, няма ли да се падне най-сетне? Защото вече само хаверборди и тук по 500-800 коинта. Поне ако се падне, да кажем 5000 коинта ще е добре. Чакаме. О, 2500. Айде ще ги отвоим. Те. Сега Mystery Box. 500 коинта. Извънземното. Я да видим тук. Нека разбирам от шансовете. Добре, колкото е шанса. Айде, трябва... Добре, спайка. 500 коинта. Ключ, окей, ключ. Ключовете горе-долу ми трябват. Окей, 2500. Айде, отвоявам. Тей, отвои ги. Сега 300 коинта. Окей. Всеки момент Фреш вече му станат 100 такива касетофони. Касетофони, мисля, че. Да, касетофони. Добре, аре. 500 ми върнаха ми коинтите. 1500, окей. Ключ. Добре, айде ще ги отвоя, защото да има втори бокс от 6 ключа. Тъй, че... така, продължаваме. 300 коинта. Пак 300. То мисля, че по-малко от 300 не може. Тъй, че... Добре, 99 кастфона. Спайка. Аз напрежа съм взел и двата скина. И този сега ми е третия. Още не съм на половината. 1000. Фреш. Хаверборди. Все пак дайте по един лайк, защото сигурно не знам колко гледах реклами, за да направя този анбоксинг за вас, тъй че оставете по един лайк и абонирайте се. Тъй, добре, 1000 коинта. Това е извънземното. Хаверборд. 500 коинта. На китарата. Спайк жабата. Пак за спайк. Добре. 800 коинта. Тей. Тоест аз вместо да си купа герой, аз ги давам за анбоксинги. Разбира се, може би ще няма смисъл, ако имам примерно 100 000 коинта, както сега, и вече нямам такива касетофони, такива извънземни китари. Тогава по-добре да си купиш по-добре герой.
Тей. Кастофони. Аре дай някой ключ. Някой ключ трябва. 1000. Защото след малко ще трябва да се дадат 12 ключа. Нали? 2 кутии. 800. Мале, направих ли вече 800 хаверборда? Почти. Просто много хаверборда. Добре, китарата. Хиляда хаверборд. Хайде. Коинт. 500 коинт. Така. Извинете. Те продължаваме. Сега 53 кастофони, тонклони, не знам дали е кастофони или тонклона. 1500. Добре, окей. Триста коинта. Хаверборд. Скейтборд. Хаверборд. Окей. Слушалки. 500. Няма ли да се падне нещо така, някой коинт силен за клипа? Да кажем нещо от сорта на... Айде не 100 к 50. Не знам дали има 50. Има ли? Еми 50 000. Не знам, сигурно. Защото веднъж ми се падна 300 000 и си купих този. Само да покажа. Опа. Ето този. Сега продължаваме. Добре, 64 китари. 500 коинта. Ключ. Добре, няма да го удвоявам, не се гледа реклама. 500 коинта. Добре, извънземното. Пак извънземното. Добре, трябва за извънземното. Тъй, че ако дават за извънземното, става. И хавербордите не че не ти трябват, ама трябва ти само в някои случаи. Добре, това беше това не знам, на касета не. Така, добре. Тъй 500 коинта. 1000 коинта. Окей, 22 ми остават. Хайде, напреш ми трябва. Вече 20 минути. Добре. То аз в момента спамя и ето това е най-бързото. Натискам тъй, че не като на Brawl Stars, защото там бум и веднага.
тук е малко по-бавно. И в момента го правя много бързо. Чайте да се насладим на това, на звука на кутийка. Това е звука на кутийка. Тей, 800 коинта. 800. За извънземното. Аре, добре. Ето този искам. Добре. Защото поне да не ми са пречка тук касетофоните на Спайк. Той поне не е чак толкова много. Няма поне. Не се знае, защото на последното може да е много. 800 коинта. Окей. Между другото, като свърша всички тези кутийки, ще се включва ми интересни са. Дали за нещо се ползват? Мале, добре, и вече имам фреш. Този баскетболиста фреш. Ето го. 5. Добре, имал съм 5 ключа. Взех ги. Не знам, може и да има и трета токен бокс. Значи е токен бокс. Тъй, че дайте лайк за моите коинти, които вече станаха 303 000. Извънземното. Пак извънземното. Не, давайте ми извънземно. По-добре извънземно, отколкото хаверборд. Добре. Коинт. Сега мисля, че останаха само китариста и извънземното. Китариста обаче сега този е първия и втория, третия. Тъй, че сега да видим дали ще успеем да вземем втория скин на китариста. Да, чайте. Продължаваме с мистери боксовете. И все пак ще отворим и от тези големите боксове или кутийки. Окей, ключове. Вече 150. Добре, 2 кутийки със сигурност ще има. Така, продължаваме. Добре, още ключове. 300 коинта. Добре, май няма да излагам много тук коинтове. Но ключове има. Ключове има 152. Добре, давайте китари. Тук китари. Спайк 3-7 остава. 34. Давай за Спайк. Или за извънземното. Иначе сега искам по-скоро към Спайк, защото добре, извънземното става. Нали? Не е проблем. Продължаваме. Това не знам дали има много смисъл. Тоест, спускаш се в началото и летиш. И взимаш там тези бутушите, магнита и онази звезда, която не знам какво прави. Отвоява нещо, защото пише отде, не знам. Напишете, ако знаете за какво е. 19. И ето това не знам какво е, но все пак благодаря, че ми го дават. По-добре, отколкото хаверборди.
Не почвайте с хавър. Окей. О, микрофон. Падна. Дай да хвърли. Не. Те, продължаваме. Остават ми 17 хиляди. О, добре. Едно след друго. Продължавам. О, ключ. Добре, 154. В началото колко бях? О, 12. Как гледам, може и сега още да отворим втория му скин на китариста Спайк. Добре, даваха ми отгоре. Извънземното... Ще го вземам. 1500 коин. Дано само второто скина му да не е много. Защото все пак той е 500 извънземното. Не знам как му е това скина. 116 китариста. Малко му остана китариста. Ще изгледам просто реклама да го спечеля. И взех китариста. Втория. Добре. Продължаваме сега. 2500. Хайде ще ги умножим. Този клип може би ще е най-дългия в канала, защото 30 минути. Сигурно ще стане 30. 294. Добре, сега на мен ми трябва извънземното. Добре, китариста. Извънземното и китариста ми остават. Леле, 155 ключа. Бая. Аз след те си ги пазя. Айде, няма да ги пазя. Ама сега, айде. Отивам и вземам ето този. Бум, Защото да му имам скина. Добре, не ми взе чак толкова много, 140 ключа, нищо не. Вземи 15. Чакаме. Хайде. Продължаваме. Добре, сега гледам. Тук вече я приключваме. Защото и без това вече остават около 10 000 коинта. Все пак падат. Окей. Слушалките на извънземното остават само 90 и колко? Не видях. 90 и нещо беше. Китариста, добре, този клип вече стана половин час. Една минута, докато този клип ще стане половин час. Отваряме 1000 коинта. Добре, то вече тук накрая 7000 кутийки. Че ключ. Добре, ключове сега горе-долу ми трябва да си възстановя сумата. А пък и след като взема тези токен боксовете, малко остава. Окей, още мъничко. Флай 500 така. 500.
Вече стана 30 минути клипа. Най-дългия клип изобщо в канала ми. Тъй, че сега вече почти 4000. О, 1000 възстановява. Тъй. За Спайк. 1500. Но то обаче усилва нагоре, не надолу. Добре, ключ. Хаверборд. Дай някой коинтче. Добре, дах хаверборди. Дай някой. Добре, засилима малко те 1500. 500. Ключовете горе-долу ми трябват, защото все пак не можеш да си вземеш скиновете там на някои герои. Те остават сигурно вече за около 4-5 боксчета. Но ги възстановява. Ете. Сега. Това последната кутийка. Тъй, че пригответе се. 1, 2, 3. Последната. И 300 коинта. Сега ще сключа давам и... Добре. Сега да изгледам клип. Така и отварям още един. Извънземното. И умножавам го. Да. И сега ето тук ще отварям. Нали, обещах ви, че ще отворя кутията. Те и предгответе се. Отварям 1, 2, 3 и... добре. Тези, които изобщо не знам за какво са. Ама ето, за тази кутийка ви говоря. Тъй, че да изгледам рекламата и я отварям и ще свърши клипа. Тъй, че така. И 1, 2, 3 и отваряме. Сега 1000 коинта ми даваха. Да. Ами да, и това беше клипа. Надявам се да ви е харесал и дайте лайк и се абонирайте. И също, ако искате още такива клипове, трябва, ако успеем поне 10 лайка, ще направя още такива клипове на анбоксинги. Тъй, че скоро очаквайте анбоксинги на Brawl Stars. И чао!